Надзирателите в затворите у нас излизат на протест с искане за по-добри условия на труд и по-високи заплати. С подробности включваме колегата Николай Минков, който в момента е пред Министерството на правосъдието. Ники, събраха ли се вече протестиращите и имаш ли информация дали ще бъдат уважени и чути техните искания? Все още продължават да се събират протестиращите от всички затвори в България. Те са общо 13 на брой, но към тях ще се присъединят и представители на следствените арести. Очаква се ръководството на Министерството на правосъдието да се срещне с тях и да изслуша исканията им, но повече за това какво точно те искат да се промени в работният им режим, в заплати, в социални осигуровки. Тук при мен е Цветан Михайлов, член на управителния съвет на Синдиката на служителите в затворите. Какво конкретно искате да се случи така, че да се подобрят условията ви на труд и съответно говорим и за по-справедливо заплащане? За да се подобрят условията на труд, да се подобри заплащането, както и да бъдат изпълнени по-голяма част от нашите искания, поставени до момента в последните 5 години, внесени в Министерство на правосъдието в 10 точки към настоящия момент, на първо място е необходимо финансиране от страна на държавата. Имате искане и за работният режим. В момента вие сте на 12 часов работен режим. Какво точно желаете да се промени в тази посока и защо? Тъй като редуцирахме исканията си до две, свързани с днешния протест, едно от тях е именно това, за което говорите, отмяна на заповедта на бившия заместник министър на правосъдието, с която бяха на практика забранено носенето на 24-часовите дежурства в местата за лишаване от свобода от надзирателския състав. Като ние настояваме да се даде възможност за прилагането на смесен сменен режим на работа в затворите, който включва 8, 12, 24-часови смени, като сме представили достатъчно аргументи в Министерството на правосъдието, в това число и писменни, че този е целесъобразният режим на работа. И още нещо, на практика до момента ние не виждаме никакви мотиви от страна на Министерството на правосъдието или главна дирекция, които да ни бъдат представени под формата анализ, че тази мярка до момента е довела до положителни резултати. Другото важно изискване е увеличаване на работната заплата до нивата, които получават вашите колеги от МВР. Защо? Защо тя не е на тези нива? Надявам се всички журналисти днес да зададете този въпрос на професионалното и политическо ръководство. Това е наше искане от последните 5 години. Нямаме идея защо това не се случва. На практика водим определени разговори и с предишните екипи, стигаме до някакво положение и в следващия момент, казано в прав текст, биваме излъгани. Затова днес отново сме тук. Искането е съвсем справедливо, колкото и клиширано да звучи и аргументирано с оглед на това, че ние оставаме с най-низките заплати в сектор сигурност, а на практика работещи по закона за изпълнение на наказанията сме с статут на служители по закона за Министерство на вътрешните работи. Изоставаме в работни заплати, всички социални плащания, не е ясно още ще бъдат ли гарантирани сумите, които се полагат по новия закон за Министерство на вътрешните работи за нощен труд. Между другото, нямаме информация към настоящия момент, независимо, че внесахме писмено искане, гарантирани ли са заплатите, осигуровките и всички задължения към служителите до края на годината, предвид изнесената в медийното пространство информация, че затворите имат дългове, възлизащи на над 12 милиона лева. Колко наднормени часове се събират обикновено на един служител в затворите? До нас като синдикат постъпват данни за изработване на часове над нормата за отчетен период от порядъка на 150 до 200 часа на определени места, където са най-натоварените затвори, което само по себе си показва, че системата има проблем и се надявам, че зрителите сами могат да преценят дали един такъв човек би могъл да бъде достатъчно работоспособен и да изпълнява задълженията си качествено. И логичният въпрос, колко затворника се падат на един надзирател? Средно. Съотношението е порядъка на 1 към 80, на места и в определени ситуации научавам от колеги до 1 към 150-200. По-рано днес в студиото на сутрешния блок на Българска национална телевизия беше и директорът на местата за лишаване от свобода Росен Желязков. Ето как той коментира исканията и доколко професионалното ръководство е склонно да се съобрази с желанията на надзирателите.
Имаше изоставане във връзка с формирането на работната заплата и придобивките, които имат надзирателите. Но с влизането в сила на новия закон за Министерството на вътрешните работи, това нещо ще бъде изменено. В момента с заповед на министра на правосъдието и с създадени работни групи, които да работят върху новите щатни разписания. По този начин заплатите и възнагражденията на служителите в местата за лишаване от свобода ще бъдат синхронизирани с закона за Министерството на вътрешните работи. И до сега се прилага 24 часа от дежурство в затворите. Там, където условията и спецификите на съответния затвор не позволяват да бъде преминато на 12 часа, поделенията работят на 24 часа. Това е, колеги, от тук пред Министерството на правосъдието. Още един път да напомним на нашите зрители. Протестът на надзирателите започва в 13 часа. Екипът на Българската национална телевизия ще го проследи, а повече подробности очаквайте в следващите ни емисии. Благодаря ти, Ники Минков, за протеста на служителите в затворите.